Мен това ми е много Хора, факт, аз затова съм Панда Мафия с вас. Днеска ще си имаме Bedwars. Днеска с нас участват Севко, Койота, Дона Вайсите. Ще ги бием. Надявам се, де. Какво правим? Не знам, аз чакам да взема... към центъра. Аз чакам да взема 7 голф за меч. И вземам фарбол, и вземам малко болна и тръгвам да ръчкам нещо. Поне център. Ние сме два отбора. Лошо! Защото сега нашия атакуват. Да, Ние. Ако се съберем всички. Айде, батко, айде, викре, излез, викре, излез. Чакай. Може ли другия генератор да има? А, чакай, ти. Аз си взема ония там. Това беше... Мога да го направя пак, хора, ама няма. Мога го правя с уста малко, като изнозем. Мина до кедо, да, ракета. Кедо. Трябват още два хода за меч. Червените там са видяли. Ами айде да ги ръшим докато не са се апгрейднали. Той да се апгрейднали. Пак няма ги бием. Проблема е, че нямаме кирка, нямаме нищо. Дай ми какво стане. И сега ще не видят, че спрям, ама. Някой трябва да ходи за диаманти. Мамка му, добре, не, няма да отиваме. Трябва братва. Ай, умирай, бе. И камък. Кирка де. Братва и кирка ни трябва. Тръгна. Ева е бот. Разбрахме се тия ми ради да не ги взимаш. Аз ще стоя за диаманти и баннах. Помислих си, че там има бог. Единият червен лесно. Не трябваше да има работа. Близко съм до... Смъртта. Не, ама... Хайде, ме радче, и ево тука. Аре, ще дойде. Бе, значи сега хора, аз имам диамантен меч. И може би, ако искате да ги ръшкаме или нещо, не знам. Да ги поплашим малко, не? Ако няма ги ръшкаме. Не знам. Да знаят с кой си имат работа. Примерно, аз пак събирам 4. Гърмива. Не знам, че май съм сигурен. Айде, аз
Да отиваме да ги ръчкаме. Имам такива ветерани братва за време. Направо с TNT-тата ще им щупим всичко. Добре, аз ще взема всичко. И TNT, майко на TNT особено. Го нафармим. Мен трябва 20 минути. Да намаля малко 10. Това 10. Ало, Ало. говорете бе. Няко, чакам това се Добре. Тимур, имаш ли един диамантен меч? Откъде да имам диамантен меч? Имаш ли, питам? Не, Искаш? не знам. Ето. Да си купи ли Invisibility Potion? Тогава тебе трябва да те пуснем напреде. Защото ако ти затваряш, а пък ти ни ръчкат не. Взех я. Среща? Няма. Някой ти мръщна. Тя май. Вай, леглото. Кой е такъв? Чува, бе. Вещи, Ей. надърпи. Че ще да извика Радо мафията? На то си сърдето отива. Паднах! Човек пуса с една бушка. И падна. Не, Ама те там седят и чакат. И двамата ги сбомбих. Един го убих. 12 гол! Ко правиш, човек? бързо TNT. Взех две ченчета. Тето, ако Не. искаш инвизибилите там да вземеш, ти трябва да тръгнеш преди нас. Две ченчи! Те са богати, брат. Те са много богати. Защо? Две тенти. Успях да взема заради тях. Еми аз отивам тогава на диаманти. Аз ще взема един jump potion. Тя ще не малко инвентара. О, 7 диаманта. Някой да апгрейдне генератора за Iron да вземе повече Fireball. Аз на миналата игра, като станахме на моят отбор, му дарах 21 Fireball. Аз отивам в центъра. Обих му че забравя. Майки. Без да искам апгрейд на мечовете. Нищо, пак е добре. Нищо, пак е добре. Обрали са. Изнервям се. Течо, пи полшенката и ги ръшкаме. Добре, само трябва да взема още 2 Fireball и направо мира. Аз съм с 2 фарбола. Виждал ги червените. Сега ще ви чупа главата. Сега ще ви... Той сега ги къртя. Къде отиваш? Видя ме пуска да бяга. Къде отиваш? Точно. Аз бе. пия им... Майко, какво са направили? Майко, бе! Какво е това? Чакай, ти ще не слагам. Дръпи се да не фръкнеш. Да пия ли това? Дръпи се да не фръкнеш. Кажи Ще отдолу. го вътре. Да, ще видите. Леглото се откри. Деца! Мамка му изпиха полшен. Не, аз убих мама. Айде! Айде! Първа игра! Така няма да остане смисъл да го едитаме, само ще сложим бичка. Втори рунд, хора, и започнахме пак. Как си, хора? Добре. И тази игра ще победим. И... Не се знае. Има 3 отбора. Но сигурно ще победим. Ние сме на win streak. Гледаме ги сам.
Разкатаваме и само горите. Скатаване. Айде отивам към диамантите. Аз събирам оп. Аз събирам телен хабах. Аз отивам към армандите. Емералдите. Армандите. Да, към армандите отивам. Емералдите, да. Ако вземеш повече емералди, дай на нас напрени нещо. Защо не заограждате легото? Никой няма да спи тук. Да, Знам. някой се поръча вече да му терминира. О, жълтите, бързо, аз съм зад тебе. Давай. Жълтите, да. Койота! Ти на Да нас не ли? бягаш, бе. Ти на нас ли, бе? Ела тук, бе. Нага мафия ли, бе? Просто Нага мафия. Просто стане... Киш, папракс. Направо стане нищо. Разбираш ли? Мамка му идва към нашата. А, не. Ела. Ти го хвани от една страна, че? Не, аз хотях да ги ръчна. А, добре. Обаче сините не трябва да се закачаме с тях. Сините са напомпани много. Аз тръгвам в центъра. Нека Браво, бе. ботове! Това ни е знамето. Абе! Тук е всеко гармифар боля в лицето. Случват се грешки. Не всеки е перфектен. Какво? Ай, стига, бе! Аз тук никой не е пазил нищо. Аз за това казах, че не ограждате легото. Аз го гледам. Никой не дойде. Сигурно Аз не- видях синя, Той сигурно като е... тръгва. Ага. Той сигурно не е клекнал. Аз не го видях, но Как не е? как не видях. Сега няма как да ги ръчкаме, трябва всички да сме заедно. То вече няма кой да губи. Саша апгрейдна генератор. Не генератор, вече няма какво да така губим. ли? Колко такова имаш? Диаманти. Имам два. Ще ми дадеш ли? Кой има полиция, бе? Вълката няма полиция. Лампичка ти светеше. Оя. Имам 7 до 8 минута. Вешко, събирайте с купувате арма. Е, той предлага. Имам ли армо? Аз нямам. Нямаш. Апгрейдна ли ти нещо? Не. Да, да. Броните Той апгрейд. няма. Всеко апгрейд. Теко ти отива за диаманти и ако имаш проблеми, викай. Ама не дей за емералди, ще те убият. Аз между смисъл да отивам за емералд. Не дей! И тогава тримата ще сме заедно. Аз ще гледам, ако има някой тогава. Няма. Няма да учим. Сините са там, няма да учим. Просто ще седя. Син, моля те, син. Син, сега ще дойде. Ще дойде син. Мамка ти гамна! Добре, някой да идва. Всички, съберете се на едно. Перфектно. Това някой видя ли? Да. Спокойно, ние си имаме бодигардове. Кипити дом. Аз ще му върна фарбол, ма. Койот, аз седя там на поста. Аз ще умра, помощ! Помощ! Абе, къде отиваш към жълтия, бе? Ми не видях, че човека има такова. Добре, аз съм тук, дай ще го убием. Аз дойдох. Спокойно. Абе, тук, бе! Аз съм на малко, идвам. Убий ме, бе! Мага! О, бях на едно. Аз бях на много, обаче... Шак да умра. Ще умреш като си надълго. Аз щях да умра след тебе. Ама... Нищо. Идвай.
убиха. О, yes, Forge Update. Как го пребихме? Само сините. Трябва да изчакаме да се щупят леглата. Тървопост. Ой! Айде бе! Аз наспамих Fireball. Да. Единият стоеше на въздуха, някой му толкова много фаербол му спамише, че стоеше на въздуха. Бързо, докато не се нарискали! Тецо да спами. Той човек направо летеш като Суперман. Си купя инвизибилити. Ръчкат не. Ето ги, Бягай, че... Да, ще се закачваш, просто се закачваш. Ментили, грозни. Веднага избягаха. Какво ще направиш? Как му спами фарбол? Ще с... диаманта. Ще с диаманта за Хико, къде отиваш? Ето и тук. Ало? Ало? Да. Ври бе! Почвам да се изнервям. Че сега ще ги наспем, аз така. Кой ми шумя? Аз имам Potion of Leaping, Potion of Invisibility. Те няма да разберат даже откъде ще дойдат. Как съм? Имам Абе, бързи, аз имам... не, Ко? Ръчкат не. Лъпте, пички! Те са дет. Ама аз съм забрал да взема лъгове. Аз стрела. Те са дет. Бегай, бе! Бегай, бе! Направо ще станеш на... О, двамата идват да ръчкат. Ще станат на Пеце. Лайнардум, бе, да дойдат по Лайнардуми. Няма ги, бе. Той е един... Лайнардум. Аз искам да прода нещо. Тем при диаманти. Имам 3 диаманта. Ще фарме. Оп. Сините отиваха в центъра, сините ма отиват да не решат. Ще им покажа Лайнардум. Не отиват да не решат. Бяха близо. Да, Айде да дойде това, бе! Абе, някой да ходи да апгрейдваме. Тук че сме най-бедните. Лайнардум! Взем диамант. Взема 6. Вие колко имате? Ами аз давах на Цецо там 6. 10 колко имаш? Аз апгрейд на генератора. Добре, аз събирам да апгрейдна също нещо. Значи генератора е 12. Да апгрейднем ли мечовете? Мечовете са 8. Трябва
трап може, ама не. То трапаше. Няма смисъл, ние нямаме да го вече. А поне когато дойде да са... Да не Не, няма смисъл харчим. Те забия няколко кошета и да паднат. Между другото, айде да си вземем другите зони, бе. Те са наши.